Аз съм подбрала днес една тема, която намирам забавна. Влияние на музиката, доста е обща. Ще си поговорим първо за популярните видове музика, т.е. класическа, други видове музика, съставните компоненти леко на музиката. И след това вече ще преминем по-конкретно към музиката на паневритмията и на популярната музика. Всички знаем какво е музиката. Дали музиката е важна част от нашия живот? Как мислите? Въобще. Мислите ли, че музиката е важна част от нашия живот? И може би не чак толкова. Няма да разведнение по въпроса. Никаш важна част. Влиянието на музиката върху нас, върху живота ни, безспорно. Да я разглеждаме само като така едно забавление или фонче за нашия живот, може би не е неправилният подход към нея. Но защо? Въпросът е, ние всички знаем, окей, важно е, обаче защо? Какво я прави важно? И сега ще се опитаме леко да разгледаме на този въпрос. Какви са основните компоненти така на музиката? От какво се състои една музикална произведение? Какво ни трябва, за да имаме музика? Звук. Какво ни трябва още, освен да имаме звук? Тон. Музикален текст. Може да има, може и да няма. Ритъм трябва да има. Ритъм ни трябва. Така, друго нещо, което е много важно. Динамиката. Т.е. с каква сила се изпълнява тази музика. Разбрахме, че ни трябват няколко неща. Звук, ритъм, темпо, което забравихме, но то е изключително важно също за музиката, тъй като организира цялата структура, заедно с ритъма, и динамика. Почваме от звук. Сега искам да ви дам малко така лека теорика за звука. Т.е. какво е звука? Звука е трептение. Едно тяло трепти и за единица време има брой трептения. Т.е. свършва се брой трептения. Т.е. вибрация. Колко повече са вибрациите за единица време, толкова по-висок става звука. Колкото по-малки са, т.е. колкото по-голяма амплитудата на вълната, колкото по-малко вибрации прави тази вълна за единица време, толкова по-нисък става това. Така. Това е основата също звука. Както знаем всичко около нас, ние го знаем, че всяко нещо си има определена вибрация. Определена честота. Това е звуковата честота. И в тая връзка искам да направим отмятане за при свиране, при пеене е много важно за слушателя, този, който изпълнява, наистина да се стреми към максимална честота, защото променяйки броя на трептенията за единица време, ти променяш вибрацията. Става друг звук. Може да стане фалшив звук, може да се повиши, понижи. А това променя цялата настройка, която ние се стремим да получим в края на краищата от тази музика. Едно. Второ, когато ние слушаме музика, примерно на записи или на някакъв друг носител, който не е жива музика, е хубаво този запис да е с максимално качество. Тези, които не дочете, тези, които са го направили, трябва да са свирили пяли добре. Но и самия запис не трябва да се допуска шумове, нечисти звуци, груби звуци. Защо? Защото всеки звук влияе на нашите възприятия. А ние се стремим, специално и в паневритмията, и навсякъде, като в музиката, която се използва вече като практика духовна, да създадем в себе си едни по-финни възприятия. За да можем ние да влезем в едно съзвучие с, така да се каже, и по-финни звукове. Също. Така, най-общо за звука, това нещо, имаме на ритъм. Ритъма е нещо, което в музиката дава и разнообразието, и организира цялото движение на нещата. Имаш метрума. Метрумът върви и той не се изменя. Той е постоянна величина. Но ритъмът може да е всякакъв. Аз мога да ви задам най-елементарен ритъм. Ето това нещо реално ми е ритъм. Както знаем, различните видове музика има много различни. Това е абсолютно ясно. Обаче аз искам да видим, може би хората, които се интересували, примерно отличава
ритъма на класическата музика от ритъма на джаза. Къде е основната разлика? Има ли разлика? Ритмично сте забелязали. Така като два стила, големи, познати са ни. То не е ли целта да бъде нещо, то пак е ритмично, да бъде малко обратно на ритъм? Примерно да влиза между тонове, някакви такива рактайн, да кажем. Синкопиране, точно синкопия такива. Ритъма, там вече в организацията, като хванеш един такт, има силни и слаби времена. Това, което отличава класическата музика от джазовата музика, е, че при класическата музика винаги акцента пада на силното време. Тоест ти винаги хващаме, примерно, първия ден на пролета. Това не е класическа музика, но е в същата структура. И ние имаме какво? Първия ден на пролета, първия ден на носа. Така, нали? Правилно. Обаче, ако искам аз това нещо, го джазирам. Какво ще стане? Да, на трето време. Какво ще стане, ако искам да го джазирам? Да, да пробваме. Първия ден на пролета, първия ден на радостта. Къде отива акцент? Къде отива силното време? Второто време. Аз какво правя? Първия ден на пролета. Първия ден на пролета. Първия ден на пролета. Така, т.е. ние виждаме, че има една много основна разлика ритмическа. Така, сега искам малко да поговорим именно за тази джазова структура. Това е най-характерното за джаза, върху който върху подобни структури вече в последствие се изгражда поп-музиката, всичко, което следва рок, поп, блуз. Благодарение на изменената ритмическа структура, акцентът пада на второто време. Вместо, както е казано на класическата музика, където си тръгваш на първо време. Сега аз исках малко, понеже за класическата музика предполагам, че повечето, нали, горе-долу са запознати, все пак аз исках да ви прочета малко за история на джаза. Това е един доклад, който аз съм взела, който е във връзка с влияние на джаза и другите видове музика. Джазът е разновидност на ритмите вудо. Така, знаем ли какво е това? Знаем ли какво е вудо? Африканска магия. Че вудото е изменение на класическия, на народния стил, на народната музика на африканските народни, т.е. на негрите, на чернокожите, които си произхождат от Африка. С времето техните ритмики, има една теория, че оттам вече те имат по-стар произход, т.е. че са останки от, нали, цивилизацията на Лемур и Атлантида, но това вече отива в по-такава, нали? И те са си имали много добро познание за влияние на музиката. Какъв начин тя влияе, но в последствие тази музика се видоизменя, именно се смята, че техните жреци, тези, които са изпълнявали богослуженията, са започнали да изменят именно този ритъм да отива на второ време. От първо на второ време. Който ритъм, в последствие аз съм гледала, пуснах си да виж, защото аз също допреди тук няколко месеца не знаех какво е това, нали, водно това. То е така интересно, там има жертвоприношение на животни, нали, няма да ви разправям, нали, за какво става въпрос. Смятаха се върху мъртвите животни и се превъртяваха, нали, жизнената енергия на животното се използва, нали, жените върват с убитите животни, подават, нали, по определен начин. Това е черен ритуал, за мен лично, аз така го възприемам, но това, което ми направи впечатление, освен, нали, второто време, там е само барабани. Нали. Тоест музиката е ритъм, който се следва. И на това второ време жените се чупат от кръста, т.е. жените, които вече са оставили мъртвите там животни, те се чупат от кръста и почва едно такова движение. Навътре. Нали. Сега искам да ви допрочета само тази информация. Джазът е разновидност на ритмите вудо. Като се започна от 1835 година, негрите се събирали на площад Конго в Новия Орлеан, танцували, пели и извършвали вудо ритуали. В края на краищата тези събития били разгонвани от властите,
Но през 1885 година Чарлз Бади Болтън започва да свири тази музика по нов начин. 10 години след като създава новото музикално направление, той започва, той развива тежко психично заболяване, закарва до болница, където и почива 20 години по-късно. Джазът става музика на публичните домове, а след това е разрешен на танцовите площадки и в баровете. Сега, тук има малко по-езотерична информация, която може би също ще ви изчита. Джазът е резултат от изкривяване в коронната чакра, възприемаща мъдростта на отца. Джазът има насечен рисунък, който предизвиква нисходящо движение на енергията от коронната чакра към по-ниските чакри. Тоест, ако е класическата музика, т.е. през стилното стъпване на първо време, енергията ние вдигаме отдолу нагоре и всичко е насочено по посока нагоре и напред, то при сменяне на ритмиката всичко се почва да се насочва надолу и навътре. Нали? Yes. Така. И доколкото, примерно, тези стилове са изградени изключително на тая база, т.е. това не е украшение, не е като да си направиш синкоп някъде, защото, примерно, синкоп съществува в класическата музика, има такива връщания. Но те са на места. А тук цялата структура ти е изградена да върви назад, т.е. да отнема от тебе. Понеже чисто художествено, нали, чисто ако си един музикант, не си окултен, не си, нали, светски музикант си, тя има много, джазовата музика има изключително много такива майсторство си, разбираш ли? Да. Тоест тя не е лишена от стойност, нали, музика, чисто светски. Но ако я гледаме като въздействие върху психиката и съзнанието, не е добре, както и върху биологията. По-характерно нещо за тези стилове. Нали, за джаза казахме насечения рисунък. Насечения рисунък предизвиква един хаос в нали, на чисто психически възприятие. И това най-вече този ритъм, който връща назад. И там вече развиваме други стилове музика, които са на същата ритмическа основа. И тук аз искам да ви прочета някои изследвания на едни американски лекари, начало с Боб Ларсън, който води тази група, които са изследвали влиянието на нискочастотните звуци, т.е. бас-китара, примерно, когато е с определена ритмика, ниската честота и определена динамика. Те си правят експерименти и стигат до следния извод. Нискочастотните колебания, създадени чрез усилване на бас-китарата, към които се добавят действието на повтарящ се ритъм. Повтарящ се ритъм, защото вие знаете, за разлика от, примерно, класическата музика, при популярните стилове обикновено имаме цялата песен един ритъм. Туц, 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 туц. Това е техното, нали сега? Примерно. Това е ужас, това. Така. И изобщо дори разнообразие обикновено в ритмически структури липсва. Те са 3 акорда с, нали, малко ритмика. Така, нискочастотните колебания, създадени чрез усилване на бас-китарата, към които се добавя действието на повтарящия се ритъм, в значителна степен влияят на състоянието на гръбначно-мозъчната течност. Тази течност на свой ред непосредствено влияе на жлезите, регулиращи секрецията на хормоните, и нивото на инсулина в кръвта значително се изменя. В резултат равновесието на половите и надбъбречните хормони се нарушава, така че различните функции на контрол върху нравствените задръжки падат под прага на търпимост или напълно се неутрализират. На чисто биологическо ниво. Имаме още един доклад от една конференция, която се е провела в Москва 2010 година на тема именно влияние на музиката. Сега ще ви прочета още нещо кратичко. То е на руски, ще се опитам да го преведа. Музиката с излишно грубо изразени компоненти не само променя ритъма на работа на сърцето и дишането, но и води в продължително, когато я слушаш много време, примерно години наред, води до сърдечно-съдови заболявания и в най-тежкия вариант може да доведе до този тип епилептичен припадък. Мисля, че това трябва да е. Така, тази музика увеличава сърдечния ритъм, дълбочината на дишане се съкращава, става по-плитко дишането
това предизвиква, разсъгласува, т.е. предизвиква хаос в деятелността на висцеларната нервна система. Някой така. Пише висцеларна и нервна система. Или това е дисбаланс на функцията на всички вътрешни органи. Вегетативни. Така, да. Така, т.е. стигнахме до извода, че музиката с насечени групи и еднообразен ритъм води именно до разстройство в вегетативната нервна система. Което не се отнася за джаза. Точно за джаз. Точно за джаза се отнася. Но особено пък за рок. За рока, да, те са ясни нещата. За съжаление се отнася и за джаз, именно защото е построен на базата на именно тая ритмична структура. Джаза има много интересен рисунок. Тоест, той го казва, защото джаза има много голямо разнообразие в рисунка. Там мога да си правиш много форми. Така, но пък той предизвиква пък другата крайност. Тоест, на базата на обърнатия ритъм, този хаотичен рисунок, който, т.е. ти имаш всичко, нали, се вижда как джазмените, нали, правят много готино, нали, такова джаз сешън, да. Обаче това е нещо, което чисто структурно, аз тук не знам дали имам доклад за това нещо, дали съм се извадила, не съм учила, чисто на психическо ниво това те кара да пренасищане, т.е. това е другата крайност. Тук вече имаш супер много структури, супер много готино, мелодията върви нагоре, надолу, нали? И създава в тебе, нали, на подсъзнателно ниво, защото това не е на съзнателно ниво цялото нещо. Сега ще прочета друг експеримент, който е в тази връзка. Създава в тебе един абсолютен такова хаос, в който мозъка, защото музиката активира определени центрове в мозъка, просто дава това влияние върху нервната система, което е разстройство реално на нервната система. За течение музиката е изключително напрежение за нервната система по принцип, защото при пеенето нервната система участва особено активно. Казват, че колко беше, една ария да изпееш се равнява почти на 1 час в фитнеса, като ниво на умората, точно защото нервната система се свръхактивира да възприема и да предава, нали, информация в този момент, когато се пее. И при именно, например, при класическата музика, знаете как има плавно преминава отново. Може да има нещо по-силно. Има моменти на сила, има моменти, които има и много бързо свиране, и много бързо пеене. Както е при бароковата музика, е с изключително надребнено. Но връзките там, организацията, винаги знаеш на къде мисълта ти върви, точка до точка. Независимо по този начин си пее, нали, когато имате прекалено много ситни ноти. Трябва да знаеш на къде отиваш. Тоест, психиката, ума, възприятието ти получава някаква представа за едно плавно движение на някъде. Независимо, че може да е наситнен. Нали? Може ли един въпрос? Да, разбира се. Има ли някакви, примерно, някакви музики на народите, които деваш обаче са граждански? Примерно, ирландските или някакви други, които има някаква чиста радост, която не е такава... Така. Но по принцип, това, което съм чела като за народната музика, нали, независимо, нали, за различните фолклорни жанрове, при повечето от тях, нали, това нещо не съм чела да е изследвано и да има някакъв негативно отражение върху хората. Обикновено народната музика, тя е израз на идентичността на съзнанието на тая култура. Тоест, има нещо специфично, което се изразява чрез музиката. Нали? И затова в народните музики имаме голямо разнообразие. Всеки народ се отличава в това си нещо. Нали? Тоест, тя е израз на народното. Включително за българската музика, най-типичното е този 7-8, който е размера, слънчеви размер. Учителя каза 40 години, че е работил. 40 години, за да изведе този затворен интервал. Какво ти да значи това? 40 години. Тоест има някъде зацепване в ДНК-то. Да, сега може да е по-малко, може да не е чак такъв, както сега това е брутално обръщане вече. Защото е на основата. Обаче учителя си го казва, сега не мога да ви цитирам точно, но той казва, че и в българската музика може винаги да намериш чистото, което се е запазило от тогава, и на тая база той го, нали, примерно, хваща и той може да го изведе с аз, примерно, нали, някой като, нали, не мога, нали.
Тоест, винаги с времето има изкривяване. Тоест, ти тръгваш в една храма, обаче винаги, както виждате, и цивилизационно, и всякак. В един момент се изкривява, нали, цялата работа. И музиката, даже аз смея да твърда, че тя не е просто отражение на изкривяването на съответна цивилизация, ами тя е и първоизточник на това изкривяване, защото кой беше? Платон ли беше говорил? Че всъщност е много опасно да се променя музиката на един народ. Нали? Тоест да внесеш нещо ново музикално, защото после всичкото политиката тръгва, нали, път на друга страна. Но това, нали, са вече древногръцки. А какво ще кажа да кажа само нещо по темата? Един цитат от учителя, сега се спомня много добре, който аз тогава не можах да разбера. И изречението почти буквално е такова. Бъдещите поколения ще намерят причините за падението на петата раса, да го кажем, така, на съвременната раса в музиката. Сега, след като нас вече отдавна няма да не има. Ето виж какво е казал. Причината е в музиката, т.е. не музиката, изкривяването е следствие, ами причината е в падението е от музиката. Аз четох наскоро една много хубава книга, за мен е хубава, на един английски пианист, казва се Кирил Скот. Даже там има един YouTube канал, почила съм извадка, защото е много хубаво. Той изследва и показва именно как музиката влияе на посоката на развитие на цивилизациите. Направило е цяло изследване, както и прави изследване това специално за класическата музика, тъй като знаете, че на Запад те се занимават основно, нали, с класическата музика, е показал различните произведения на различните класически композитори, по какъв начин развиват определени качества, които ние притежаваме. Тоест, примерно, той е показал и цветове в аурата и така нататък, но определени качества. Добродетели. По какъв начин се случва. Интересното е, което той казва, че музиката продължава да влияе на пространство, дори след като спре да звучи. Концерта е примерно на не знам колко метра от тук, ние не го чуваме. Обаче тази музика ни влияе, въпреки че ние не я чуваме. Защо? Моделира пространството буквално. Точно така. Музиката структурира пространството. Когато слушаме дадена музика, ние, примерно, и тук има един експеримент, обаче аз няма да го чета, ще ви го преразкажа, после ще ви дам източниците, ако искате да видите откъде съм го взела. Си правят с енцефалография, пускат, нали, слага се апарата, знаете го какво представлява, и се пуска една музика, човека да я слуша и да си прави нещо. Спира музиката и установяват, че въпреки че музиката е спряла, мозъчните центрове, които тя активира, продължават да бъдат активирани, въпреки че няма музика. Все едно човек си слуша музика. Много интересно. И този ефект, той пише, че се запазва до 5 дни, след като си слушал нещо. Искам само да прочета малко от учителя на нещо. Музиката на света не е нищо друго, освен джаз банд. Музикална каша. И още нещо. Музиката сега казва е едва в началото си. Тя е още едва в предговора си. Много пъти е започвала и спирала. Този дух на огробяване сега влияе. Не виждате ли какво израждане има сега с този джаз банд? Това го нарича джаз банд. Извинявайте, аз може би пропуснах, но за поп-музиката, примерно за музиката на Beatles, на Майкъл Джексън, за госпел музиката, какво ще кажете? Ами аз показах началото, сега ще го кажа пак. Всички тези последвали стилове, които са в 20 век се зараждат. Поп. Всички видове рок. С последствия, нали, метал. И в началото ние знаем, че началото на попа и рока, това, нали, имаме Beatles, след тях какво имаше, след тях Rolling Stones и какво имаше така, да, Beatles, Rolling Stones, не знам какво, те отиват на там. Всичко това, вътрешната структура, това обръщане, за което говоря, то е на лице при всички тези стилове. Ритмично обръщане. Въпросът ми е конкретно. Има ли обсебващ елемент в музиката? О, да. Не само обсебващ елемент, тук в един от научните доклади, което, нали, съм извадила, обаче няма ли как всичко, са доказали, че еднообразният и силен ритъм
докарва хората до състояние с включени ниските честоти, до екстаз. Тоест ти спадаш в състояние, в което твоите задръжки, чисто и биохимически ви изчетва как става. Всичко пада. Всичко пада. И под влиянието на този силен звук, например, в някои от древните култури се извършва и примерно жертвоприношения. Както и във Втората световна война, който се интересувал и са чели, не знаете как площадите са ги събирали и съдът и са клатат на някаква патриотична песен. Нали? Това не е нищо друго, освен да се изключи съзнателността на хората. По този начин. Има го обяснено на биохимичен процес, има го психологически. За разликата между живата музика и записа. Мога да кажа лична опитност. Не мога да кажа нищо, което е така по-обширно. Специално за свирането на живо, това, което аз мога да кажа като изпълнител, който изпълнява все пак, има някаква лична опитност, е, че при живото изпълнение ти влизаш в непосредствен контакт с аурата на човека, който ти седи. С това електромагнитно влияние, защото този, който седи на сцената, чрез всичко, което той е развил в себе си като добродетели, като качества, като всичко това нещо, чрез този звук и музиката, той го предава на останалите. И съответно се получава и обратния от нещо. Нали? Това при живото изпълнение се губи, т.е. присъствието в живата аура на изпълнителя. Вече при записа се губи. За мен е лично. В такава среда, наблизо дискотека, музика, трансформираш. Как да се опазвам? Как да се опазвам? Слагай честотите. Значи сега ще ви го кажа... Въпросът е да не се бяга от едно място. Ще почна от най-неефективните методи до това, което аз смятам, че най-точно дълго ще ви почна. Първото и най-просто нещо е, колкото и глупаво да звучи, да си запуши ушите. Защо? Защото ние възприемаме музиката с цялото си, не само с ушите. Обаче основният килотър е тук. Ако си запушиш ушите, поне няма, дето се казва, пряко да ти влиза в мозъка този ритъм. И да остава там и да мърси. Защото това аз даже бях решила да го кръстя в един момент хигиена, нали, музикална хигиена, защото то си е замърсява. Това е най-простият метод, който може, който е до някъде обаче, за съжаление. Тъй като остава околното пространство, в което ти плуваш в това нещо, в това замърсяване. Това снижаване всъщност на вибрацията. Другото нещо, което може да се направи, като някакъв вид защита, реално погледнато, много е сложно, защото музиката кореспондира директно с несъзнаваното в тебе. Там е проблем, защото това са етерни процеси, това са процеси на подсъзнателно ниво, които човек, в повечето експерименти, които са правили, където са установили, че пулса се ускорява, че нещо става, хората дори нямат съзнание за това, което се случва с тях. Нали, реално, че пулса им се ускорил и че вниманието им вече губи се способността за концентрация също. Много е сложно. Затова съзнателността, която ние тук се стремим да развиваме в себе си, за мен е най-силното средство, което е съзнателност. Тоест, не дай съзнателно да се вкарваш там, където знаеш, че после ще имаш проблем. И също така, ако аз примерно съм в съда и нямам избор, защото ми се е случвало, разбира се, ако не мога да се махна от там, поне гледам да остана с максимално трудно съзнание. Трудно е. Тоест аз знам, че това нещо в момента не ми влияе добре, нямам къде да избягам, но аз мога да се защита. Винаги може да си направите, ако става по-езотеричната част на нещата, винаги може да се направи визуализация, нещо за екраниране, поне в по-фин план. Защото музиката всъщност тя храни душата. Музиката е една храна, която ние поглъщаме, една информация, енергоинформационен поток, който ние поглъщаме и това храни нашите финни тела. Ментала, тяло на чувствата и етерното, съответно, най-близкото до грубата материя. Плюс, ето виждаме, аз изчетох примери за това как влияе върху чисто грубата материя, т.е. вече върху физиката на последно ниво. Но обикновено физиката и проблемите във физиката ги получаваме, когато има проблеми първо в по-финните тела. Ако се вкара положителен текст в тая музика, не се ли сменя вибрация? Така, много хубав въпрос. Ако примерно имаш изкривения ритъм на джаза, обаче се пее за всемирна любов. Това прави ли тая музика вече положителна? Много хубав пример. Аз имам
изкривения и промениме ритъма на първия ден на пролета и горе първия ден на пролет. Текстът е чудесен, той си е, нали, божествено смъкнато, нали, знаете, от висшите сфери. Ритъма ще се промени ли влиянието? Ще се промени, как няма? Разбира се. Мисля, че това отговаря на въпроса. Като сте направили този преглед на световната музика, бихте ли посочили добрите примери? Това, което аз бих могла да кажа като нещо, което аз знам, на мен, нали, съм чела и имам информация, че има положително съграждащо влияние върху нас, върху нашето съзнание. От популярните стилове това, което е изградено на основата на ритмиката на класическата музика. Няма значение вече какъв ще е. Чистия звук много е важно. Да се стремиме към възможно най-чист, фин звук. Защото това нещо ни влияе пряко на всичко. Какво друго? От народната музика също е за мен един изграждащ положителен фактор на базата на това, че чрез нея ти можеш да видиш идентичността, т.е. уникалността на всяка една култура. И чисто най-доброто нещо е тъй наречената окултна музика, която ще не дава. Защо? Защото там няма две значения. Той е дал и тя влияе градивно. Там не можеш да се объркаш. И тук не ми остана време да поговоря за вдъхновението, защото именно дали ще има две значения, дали ще се получи това раздвоение, двойствено зависи от това ти, композитора, композирайки съответното произведение, от какъв, така да се каже, откъде черпи вдъхновението си. Дали от божественото, дали от астрала, ниския астрал също. Тоест тук вече зависи от тази способност на композитора. Искам да завърша вече последно изречение във връзка с именно тези гении композитори. Учителя казва, че да се роди един велик учител на земята, за да дойде, не да се роди, за да дойде, са нужни 2000. Са нужни 10 гения, ако не бъркам, ще направя така, 10 гения или 3 свети, мисля, че беше. Ще се объркам. Тоест именно тези хора, които имат съзвучие с възможно най-високия план, които чрез живота си, чрез всичко, което правят, музика, било то изкуство, каквото искате визуално, те променят цялото пространство около себе си. Подготвят почвата. Без подготвена почва не може да дойде. Затова нека се стремим към възможно най-чиста среда.